Една група се пристраши да преодолее код червено. Това са най-смелите хора в... Не каже вижда България, цяла България. Макар че наплашиха денонощно 2 месеца подред и ни казаха, вие в никакъв случай не може да направите практика Хухла. Ние казахме, че съберем напук на всичко, защото е време да стопнем времето. Омръзнали повече. Освен това, Хухла е на такова място под светилището на Дионисий. Кой друг освен нас ще даде тая почет на Дионисий? Само че нашите приятели в София загазаха и не можаха да пристигат, но ние ще продължим без тях. И тук ще направим връзката между Дионис и Трифон Зарезан. Тази година Трифон Зарезан е достолетният Деян Катранджиев, който хвърли невероятно много усилия да убеждава хората, да ги събира и сам свърши къртовска работа. По почистването, по организацията, огъня, знаете колко нещо е необходимо за това. Насам, преодолявайки всички наводнения, преспи, каквото ви дойде на къла, идва големия цигулар на Европа, ви го знаете от мистерията на Хухла, Недим Балбан Тугу, цигулка номер 1. Той свърши признатото на Хухла, влюби се в Хухла и сега не изпуска случай да дойде. Отидахме да го вземем от гръцката граница. Христо Кумнов някъде по завоите вече към изолира, може би и към Лъскадол. Голям приятел на Хухла стана Нешко Нешев. Той е тук с оркестъра и с певицата Гинка Иванова. Те ще ви свирят с един и 5-2 без откат. Този път трябва да се наиграете истински. Няма да се тръгват иначе. Така, какво искам още да ви кажа? Нашето събиране ще има и малко благотворителна цел. Ние сме донесли тук една касичка за дарение. Кой колкото може, кой колкото иска може да даде, за да ги пуснем в помощ на онези хора, които страдат сега от нашата област. В Бисер и съседните села. Значи, искам да кажа нещо, което може би ви не знаете. Водата, която заля село Бисер, излиза от Хухла. Така се казва планината, която се намира до Харварди. Голяма част от хухлинци някога са били преселени оттам. Те тук идват да живеят. Но планината и водата нямат никаква вина. Вината е в немърливото отношение на хората, които винаги подцеляват силата на водата. А няма по-могъщо нещо от огъня от водата. Аз предлагам, преди да започнем тържеството, да се поклоним до памета на невинно загиналите наши брати българи, да ги почетем с минутка мълчание и след да продължим. На колене. Песен за завезването изпълнява и Туркийския султан. Гене, момчета за малко, елате насам. Добре, ти трябва си там. Там до него. Гене? Няма да казвам повече, зарязвайте. Чакай. Малко по-държинко ще бъдеш. Roditna se vita loza merlovita, a sam loza rodovita, plodovita, polnjabaš mi strojno vino i rakija, Deja za
всяка пролята капка да бъде бурен. Така. Те са мъжете ни рекли за следващия Трифон. Така. Кой са мъжете? Кой ще са папа паричка? Всички гледат. Хайде. Хайде, Минчо! Трудното е първото само, че. Мъжете да дадат. Хайде, мъжете, давайте мъжете. Хайде, мъжете, Не само. Значи му това трябва да Да, бе, има ли мъжете? Или там до масата. Падни. Ай, Иване, помощ да на тебе, ще видиш ти. До година. Айде, айде, слушай. Кой че хубава пита направи? Всички вече. Тя може, нали? Ще даме на другите. Хайде, Айде, Трифоне. кой? Видно, вземите урастат. Искате ли да кажа сега нещо? Художници, интелектуалци, Късмет ще има нещо. До година трябва да стане стигнал за резерв. Да дойдеш тук. Щом трябва. Може да бъдеш това. Как бе? Ако се ме рехне, ставаш ли си? Щом трябва, значи. Ще го направим. Искам да кажеш кой си ти и за какво се бориш. Да бориш. Кого познаваш от Кухла, кой си чувал и защо дойде? И ще бъдеш истински трудно. Който и да каже, се ще от Кухла. Като каже някой, той е лелем от Кухла. Това е било 1 милион май това. Кой си ти? Господин Господа. Скулптор, колега на МПЧ. Микрофона близо до устата. Например, Ивайло Балабанов, Иван Бунков. Мисля, че Петър Василев. И в момента не се спомням още колко хора, но съм чувал много хубави неща за Кухла. Винаги съм имал желание да присъствам на мероприятията. И сега за пръв път всъщност се появявам и се радвам за това, че спечелих някаква покана, с която трябва да година, идващата година да зарязвам. Какво да го кажа? Той живее в село Конуш. Да. Не живее точно там, там ми е ателието, но напоследък повече са време там да се карва. Чакай да ги тук по-по-голямо. Реварен ли си? И трябва тук да те ухажваме сега, за да идеш по-късно. Имаме голями живер, много добри балконери, могат да научат на всички членове непозволени. Да пашеш риба. Да, кръга на майтапа ме няма такова нещо. Сигурни съм. Значи Господа е автора на наградата Южна пролет. Вие сте чували години наред как на най-добрите творци, млади творци в България, поети, писатели, драматурзи, художници получават една награда, един пегас в Хасково. Той е излязъл лично от неговите ръце. Има и други неща. И аз предлагам до година
Трифон Зарезан, като го празнуват тук, да имаме една негова изложба. Или с негова помощ ще докараме малко повече култура в Хохло, така че ние имахме и пак имаме, да. Но скулптор до сега в Хохла, и той Трифон Зарезан, не е станал. Сега моля да се фавате на хората. Нещо кажа. Искам да кажа още нещо, че освен Южна пролет Пегасите, значи аз съм автор на Хасковския каун. А вие имате приятели, които са посещавали тук. Да, той е баш кауна. Така или иначе и аз се падам малко каунче. Казвам малко, защото измерението на... А ние сме зимни кауни. Чудесно. И така, много ми е приятно, че съм тук. Надявам се да се запозная с доста нови хухленци, с които... Да, с които да бъдем за бъдещи приятели и пожелавам всичко добро на присъстващите, на гостите и весело изкарване на празник.